Истината е, че успешните и зрели алфа мъже са лидери, които служат, а не тирани. Те водят чрез пример, а не за да заповядват на хората. Те искат да видят успеха на цялата йерархия. Те не съществуват на върха само заради собствените си егоистични причини. Те са изключително амбициозни. Но също така силно инвестират в тези, които ги следват и се грижат много за благополучието на онези, които служат в йерархията на господството под тях. Те са силни, амбициозни и готови да се изправят пред конфликти. В същото време са и главният утешител на своето племе. Те споделят ресурси, издигат, мотивират и вдъхновяват другите за по-високи нива на величие. Какво представлява мъжката енергия? Кои са 6 типа мъже? Към кой тип спадаш ти и как да разбереш от кой тип са другите? Отговорът на тези и още много въпроси относно мъжката социално-сексуална йерархия ще намерите в книгата «6 типа мъже».